Alex Yu Show. 300 секунди мъдрост всеки ден, за да те вдъхнови да живееш един живот, който си заслужава. Изпълнен с много здраве, много радост и значимост. Здравейте! Аз съм Alex Yu и днес ще говорим за това как да свалим килограми без диета. Темата на днешните 300 секунди е: бъдейки веган или като станем вегани, помага ли ни да свалим килограми? Истината е, че това не е задължително. Просто ако станем вегани или сме вегани, не означава, че ще загубиме килограми, ако искаме да свалим килограми, разбира се. Защо? Защото, за съжаление, има твърде много продукти, които са вегански, без никакви животински продукти вътре или елементи, но всъщност не са здравословни и са много богати на калории. Например, всичките безалкохолни напитки са веган. Всичките чипсове и дори много снаксове също са веган. И много десерчета също са веган. И много корпорации в днешно време са видяли тази възможност да произвеждат такива продукти, защото хората търсят такива продукти и създават много продукти, които са вегански, но не са здравословни, има много калории в тях. Така че ако ти, ставайки веган, спреш да ядеш месото, но пък добавиш тези продукти, като безалкохолни чипсове и други боклуци, така наречени, като храни в твоята диета, ти няма да ядеш по-малко калории, всъщност ще ядеш също дори и повече калории. Така че, бъдейки веган, но приемайки тези храни, не означава, че ще свалиш килограми, защото калориите са точно там. Втората по-голяма причина е, че просто да станеш веган, ти не отговаряш на най-големия въпрос. Защо твоето тяло държи тези килограми? Е надебеляло. Това е най-първото нещо, което трябва да направим. Да разберем защо твоето тяло е надебеляло първо. Като разбереме това нещо, вече може да подходим правилно към проблема. Но ставайки веган или пробвайки каквато е друга диета или промяна, само по себе си няма да ни помогне, защото ние не откриваме проблема в дъното му, за да може да го премахнем или да го разрешим, по-добре казано. Така че веганството или да премахнеш животинските храни от твоята диета не е задължително да ти донесе дивиденти или да ослабнеш в дългосрочен план. Може да е кратко, но не и дългосрочно. Защото ти пак слагаш нещо върху себе си, една нова диета, един нов начин на живот, но без да виждаш отвътре защо ти си надебелял на първо време. Като намериш тази причина, веганството може да е добра добавка към твоя живот, от здравословна гледна точка, и да намалиш калориите от животинските храни, млечните храни и така нататък. Но като една добавка и да ти помогне да бъдеш, да живееш още по-здравословен живот. Но да го направиш само защото искаш да ослабнеш, без да си разбрал защо са проблемите на първо место, веганството само по себе си най-вероятно няма да ти донесе резултатите, които търсиш в гледна точка на отслабването. За тези две причини, за това, че много вегани заменят животинските храни с храни боклуци, да ги наречеме, коли, чипсове и така нататък. И втората причина е, че не откриваме наистина защо сме надебеляли на първо време. Поред тези две причини, веганството само по себе си не може да отговори въпроса на надебеляването, или ако го направи в много редки случаи. Като цяло погледнато, само да станем вегани няма да ни помогне да свалим килограми в дългосрочен план. Дори напротив, може да има и обратен ефект. Ако не го направим правилно, ако не едем правилните храни, както каза вече, с храни боклуци, или като не сме обърнали внимание защо тялото надебелява на първо място, просто ставайки вегани може да има обратен ефект, защото като не сме отговорили вътрешния проблем на тялото, тялото може да иска още повече храна. Или ако сме приели повече зеленчуци, която няма калории, да речем, в веганската храна, тялото може да засили това желание да има още калории и да държи килограмите и да те направи още по-дебел от това, че ти си променил толкова рязко начина си на живот.
Това беше 30 секунди мъдрост, където говорихме за как да отслабнем без диети и говорихме специфично за това веганството помага ли да отслабнеш или не. Аз съм Алекс Ю. Едно удоволствие да те вдъхновявам да живееш един живот, който си заслужава, изпълнен с много радост, здраве и значимост. До утре, чао!